Здрасти, Светло. Днес стартира подготовката на Етър за новото първенство. Колко човека имаше днес на терена по време на тренировката? Ако говорим футболисти, 13 полеви и 2 вратари, но така има в процес сме на окомплектоване на състава. Предполагам, надявам се, че утре, други ден, понеделник ще продължат да идват футболисти. Имаме 4 човека от миналата година от състава, които отсъстват по една или друга причина. Надявам се, че най-късно понеделник, вторник вече ще съберем в пълен състав. А иначе колко са футболистите от миналия сезон, който запазваме в предстоящия състав? 8, евентуално 9. 9 играчи. Видяхме, че от втория отбор са поканени няколко футболисти да се включат към тренировъчния процес. Не само са поканени, има освен Наско и Ясен, Жоро и Росен са с договори, така че те вече са част от първия отбор. Другите момчета ще преценявам в процес на подготовката, ще им дам минути в контролите и вече от тях се зависи дали за постоянно ще качим, ще тренират с нас, ще получават минути или така ще тренират с първия отбор и ще играят с втория. Забелязахме едно ново попълнение днес на тренировката. Да, днес Преслав Йорданов. Мисля, че с негови опит и качества ще ни бъде полезен в борбата за влизане отново в FBET Лига. А той на проби ли е или директно подписваме? Подписваме се. Преслав Йорданов мисля, че е достатъчно. Името му говори достатъчно добре за него. Иначе в близките дни очакваме ли други хора в течение на процеса да се присъединяват към отбора? Очакваме, но аз казах и преди тренировката, че не обичам да говоря, докато не ги видя футболистите в съвлекалнята. Имаме разговори с други футболисти. Надявам се, че ще приключат разговорите положително и ще ги видим най-важно. Колко е оптималният брой играчи, който смяташ, че е необходим за провеждането на качествен тренировъчен процес за новото първенство? Мисля, че една бройка от 15-16 по-опитни футболисти, допълваме до 22 с млади момчета, с момчета от школата, е една оптимална бройка. Какво се случва с вратарския пост? Надявам се тук до другата седмица да привлечем още един вратар. Ангел му предстои в неделя преглед, в който ще видим какво точно е неговото състояние и как да процедираме с неговата подготовка. Разбрахме, че те заедно с Росен ще отидат на преглед в София, където да им се оцени състоянието и да се прецени колко време е нужно, за да влезат в активна спортна форма. Именно, не искам да прибързвам, също съм минал през операции и дълги възстановявания. И тук един или 2 дни избързване може да нанесе така трайни следи в възстановяването и да се наложи да отсъстват за по-дълъг период от време. И искам да го направим всичко така, както трябва. Ти се разбра с ръководството, сключихте нов договор, продължаваш да бъдеш старши треньор на отбора. Виждаме и нови попълнения в треньорския щаб в лицето на кондиционен треньор. Да, Стефчо ще бъде към част от екипа. Младо момче, той си е тук от региона, така че мисля, че ще ни бъде полезен и ще бъде полезен най-вече на футболистите. От страна на ръководството получи ли пълен карт бланш за избор на играчи, които да привлечем, с които да бъдат водени разговори? Имаш ли тази свобода на избор, естествено съобразено с финансовите параметри, с нашите желания за профил на играчи? Да, сега мога да кажа да. Седнахме, обсъдихме общ бюджет, в който трябва да се вместим и обсъждаме всеки един футболист, като идеята е да се привлекат футболисти, които наистина биха били от полза на клуба, а не просто да привличаме футболисти. Колко от чужденците ще задържим от досегашния състав? Разбрахме нещо интересно за Пита. Да. Принц и Пита имат договори. Моето желание и Йоаким също има договор, но за съжаление той ще отсъства в най-добрия случай до нова година. Искрено съжалявам за него и така в последните мачове показа, че е добър футболист. Съжалявам и му пожелавам бързо възстановяване. Надявам се наистина след нова година вече да бъде на линия. Принц и Пита, искам да успеем да се споразумеем и с Жан Марк. За сега водим преговори, не знам как ще приключат. Пита има повиквателна от казармата в Финландия и
Ще го изпращаме войник. Ще го изпращаме войник. Пусна молба с надежда за отклоняване, за отлагане на тази военна служба. Надявам се, че до края на месеца най-късно би трябвало да е на линия, но все пак това са сериозни работи. Нали, на нас, особено на вас, младите момчета, ви звучи по-така несериозно, но хората си имат закони и си ги спазват. Възнамеряваме ли в бъдещия трансферна листа да добавим още чужденци в отбора или смятаме да залагаме на български момчета? Много зависи, ако успеем, разговорите, които водим, са само с българи. Ако успеем да ги привлечем, мисля, че няма да има чужденци, но винаги към края на трансферния период изпадат, така да кажа, възможности да се вземе качествен футболист. Ако им излезе възможно да вземем качествен футболист, който със сигурност би бил от полза на отбора, може би, но като цяло интересът ни е насочен основно към български момчета. Предполагам, че от мое лице и желанието на нас феновете като цяло да виждаме български момчета на терена. Също така видях днес, че се дава сериозен шанс на футболисти от юношеския състав, от втория отбор. Вярвам, че преди всичко, когато имаме работеща школа, трябва да се дава шанс на младите състезатели. Ти си треньор, който умее да работи с млади кадри. Смятам, че една сплав между опит и младост в предвид избора правилния на такива селектирани играчи може да се получи на отбора долу. Със сигурност, просто аз го казах и последните кръгове, които изминаха, че всичко е един процес и не трябва да прескачаме етапи от този процес, ако искаме да получим един крайен продукт, т.е. един футболист от школата. Идеята е да засилим, да променим малко работа в школата и стъпка по стъпка да интегрираме младите футболисти. Но всичко си зависи от тях. Ако си мислят, че защото са млади ще получат даром, ще получат възможността да играят, няма как да стане. За сега мисля, че и Наско, и Ради, и Тончо, които получиха шанс, и Ангел също получиха шанс и се защитиха по най-добрия начин. И така по този начин отварят вратата за останалите млади момчета. Всичко си зависи от тях. Аз нямам, как да кажа, нямам скрупули, не ме притеснява. Видяхте и през последните мачове. И ако видя един млад футболист, че има желание, има качества, ще получи шанс. Какви са ти амбициите? Представете как ще протече според теб новия сезон. Знаем, в Б група футбол е малко по-различен. Тук се играе по-твърдо, по-защитно. Няма да липсват единоборства. Притесняваш се от евентуални контузии. Да кажем на разговорен език, футбол е малко по-груб в Б група. Трябва да се адаптираме, но като цяло тази година има няколко отбора, освен нас, които изявяват желание и имат възможност да се борят за FBET лига. Със сигурно ще е трудно, но трябва да се адаптираме към футбола. Аз винаги съм казвал, за мен е много важно как моят отбор би изглеждал. Да, съобразявам се с силните и слабите страни на противника, но като цяло е много важно как моят отбор изглежда и по какъв начин играе. Така че надявам се да запазим линията от последните мачове, които изиграхме, защото мисля, че показахме една добра игра. Какъв е твоя стил на игра, който искаш да виждаш в лицето на отбора? Загатна за това в последните мачове в първа лига, но вече имаш здравата основа, на която да стъпиш, да изградиш отбор от играчи, които преценяваш за необходими. Така че смятам, че положението няма да е толкова заварено при теб в момента, а имаш възможност да изградиш отбор. Какъв е стила, който би налагал в момента и какви са целите, които смяташ, че бихме гонили? Целите пред Тетър ясно какви са. Винаги отбора трябва да е в първа лига, това е без коментар. Футбол, който искам моят отбор да изповядва, е близко до това, което показахме в последните мачове. Отбор, който има притежание на топката, различни флангови атаки, различни атаки през центъра, т.е. разнообразност в атака и непримиримост, когато отбора не притежава топката. Аз затова и казах и последните мачове от миналото първенство, че искам да задържа възможно най-голям брой играчи от тези, които естествено можем да си позволим, защото малко или много всяко едно изискване си отнема време, докато футболистите
го разберат и започнат да го превъплащават на терена. В последните матчи започна да се получава и другото е, че доста от футболистите, които привлякохме, имаха нарушена подготовка и игрови ритъм. Им трябваше време, за да влязат в ритъм, да свикнат с изискванията. Каква част от играчите, с които подписахме в последния период, са желани от теб и каква част горе-долу ти ги предоставиха? В смисъл такъв имаше играчи, да, въпросът е малко неудобен, но все пак зависи от това ръководството меси ли се в тая посока или ти дава абсолютен карт бланш, с който да реагираш? Сега няма смисъл да се връщаме на това какво е било. Идеята да не го повтаряме. Именно, аз съм изключително позитивен човек, така че въпросът е какво и как се случват нещата от тук натам. Най-важното е да направим един отбор, който да радва хората. Направим ли отбор, който играе добре, резултатите неминуемо ще дойдат. Къде ще протече подготовката? Тук в домашни условия? Да, в домашни. Мисля, че имаме задоволителни условия. Не съм привърженик на ходенето на лагер, просто защото трябва да отидем на лагер. Така че ще протече тук. 6 контроли имаме оговорени. Мисля, че са ясни вече и се надявам да няма контузии, най-важното в една подготовка. Пожелавам ти лек тренировъчен процес и успех през новия шампионат. Дано този път късмета бъде на наша страна, защото видяхме, че в последните матчове и съдийски решения и нелепи ситуации ни лишиха от много точки. Надявам се този път напрежението да е по-малко и аз като част от феновете, предполагам много от хората на стадиона, не желаем непременно завръщане веднага в първа лига, по-скоро желаем укрепване на отбора, укрепване на клуба, второто не зависи от теб, но искаме да виждаме, че футболистите играят, се раздават, сгубява се отбор, има колектив. Аз днес присъствах на цялата тренировка, видях много позитивно отношение между играчите, нямаше напрежение, една приятелска основа, но и сериозност и влагане в процеса, на които ти държиш, защото го показа не веднъж днес. И ти желая успехи, дано този път късмета бъде с нас и наистина да покажем това лице, към което се стремим. Дай Боже, благодаря за подкрепата. Аз винаги съм обичал да работя в клубове, в които и така и публиката, не само феновете, защото напоследък малко става разграничение между феновете, агитките и останалата част. За мен всички трябва да бъдем заедно и всички трябва да гледаме в една посока, защото когато отбора върви, има резултати, всички са доволни. Когато не върви, да се сочим с пръст, кой е виновен, кой няма абсолютно никакъв смисъл. Така че аз лично призовавам, каквото зависи от мен, ще го изискам, за да отбора да показва едно лице, да показва най-малкото желание за победа. Желая ти успех, без контузии най-важното. И точки от всеки матч. Дай Боже. Здрасти, Ачка, как си? Здрасти, добре, само почнах да тренирам. Сега лека се възстановявам и така. Контузията как протича, възстановяването? Смяташ ли, че ще си готов за началото на сезона? Надявам се да съм готов. Починах 1 месец, 2 седмици бях с шина, правих физиотерапия и сега почнах да тренирам. На по-облегчен режим? Да, на бягане, коремни преси, лицеви опори. Поддържаш физическа форма? Да. Кога се очаква да влезеш по-активно в тренировъчния процес? Събота ще ходя в София при Точков и се надявам той да ми каже вече кога ще мога да тренирам пълноценно. Но все пак по себе си усещаш, че контузията почва да отшумява? Да, почва да отшумява, усеща се леко, но се надявам, че ще се възстановя бързо. Пожелавам ти от сърце. Благодаря. Здравей, Преславе, добре дошъл на стадион Ивайло. Можеш ли да се представиш накратко за тези, които не те познават? Преслав Йорданов, игра централен нападател и съм дошъл да помогна на отбора. Ти си плевенчанин, юноша на Спартак, играл си в няколко софийски отбора, в Бургас, имаш сериозен опит в футбола, излизал си в чужбина. Подписваш вече, въпрос на време или вече е факт? Разбрали сме се, просто трябва да подпиша, само чакам президента да дойде и всичко да се финализира, както се казва. Как намираш установката в отбора? Сега малко сме в процес на събиране на състав, но познаваш ли с някои от играчите от преди, имаш ли взаимоотношения с тях? Да, познавам ги така като срещи по стадионите. Не съм играл с тях, но това, което виждаме, има добри футболисти, млади момчета. Те първо ще се опознаваме и се надявам така да се напаснем по най-бързия начин и
да побеждаваме в мачовете. Какви са ти очакванията през новия сезон? Да побеждаваме всеки матч и да върнем отбора, където има място в FBET Лига. Благодаря ти много, пожелавам ти успех през новия сезон Благодаря и аз. и много голове. Благодаря много. Нуждаем се наистина от човек, който да вкара голове и вярвам, че в твое лице сме го намерили. Благодаря много. Успех! Мерси. Здрасти, Жорка! Здравейте! Ти си един от състезателите, които продължават да водят кариерата си в Етър през новия сезон, макар че сме във втора лига. Как се чувстваш? Чувствам се добре, зареден с сили, с приятни емоции въпреки тежкия сезон и се захващаме за здрава работа. Колко човека останахте от стария състав, за да продължите напред? Днеска мисля, че бяхме 5-6, но се очакват още 2-3. Ники Янков ще се прибере близките дни, Принц и той също трябва да пристигне. Пета също. Пита също и горе-долу мисля, че 7-8 човека сме от състава, който бяхме миналата година. Това е достатъчен гръбнак ли е с запазването на тази част от отбора и награждането допълнително? Ще бъде ли необходимо подсилването на още опитни играчи или смяташ, че и по-млади състезатели могат да свършат тази работа? За мен, като аз не съм от най-опитните, въпреки че в момента съм един от най-старите в отбора, за мен винаги е било хубаво да има повече млади футболисти, но в футбола няма млади и стари, има можещи и не можещи. Ако тези, които дойдат, могат да помогнат на отбора да расте нагоре, нямам нищо против. Очакваме ли през новия сезон да е с капитанската лента? Това трябва да питате старши треньора. Като вече доказал се такъв. Ако трябва аз да отговоря, аз съм готов да нося тази отговорност, вече треньора преценява кое, как и защо. Наблюдавах на тренировката, че си от активните състезатели, бягаш на първа линия, комуникираш с играчите. Смяташ ли, че си човек, който може да приветства така новите в отбора, да ги предразположи като капитан? Смятам, че мога, да. Дали те ще се почувстват така, вече трябва да питате тях, но ако зависи от мен и каквото трябва, ще го направя, за да може да държим здраво колектива, защото знаем, че в Б група се играе по-трудно, малко по-специфична група и с колектив, ако сме здраво като Юмрук, като един отбор, мисля, че няма да имаме проблеми. Пожелавам ти успех през новия сезон, липса на контузии и много правилно отигране. Благодаря. И на вас, феновете, ви пожелавам аз да ви радваме, ако на всеки матч вие да сте с нас както сте до сега и да се поздравяваме след всеки матч пред трибуната. Дай Боже, жив и здрав! И вие така.